Здравейте всички, които ме гледате, здравейте белки, аз съм Ео и тук с мене Иван Крафт. Тя от Иван Крафт. И как се казваш? Александра. И днес ще играем Накратко дропа... братовчета на Ео. Да, днес ще играем. Тя ми писа в коментара да играем Соник, така че ще играем. Пускай старта. И пускаме една песен да видим тя за колко минути ще може да го изиграе. С Хикса даже газ. Защото вие знаете, че играем на PlayStation. Така че, дай, аз ще го рецепна. Ще ти го рейтна. Аре бе, ето. Почваме да избереш си ниво. Е това. Да чем. И сега ще пуснем боса. Да. И нека да започва, начни Хикса отново. И ще пуснем... Да, аз ще го направя. Не бе, готово е. Боса, баса. Да, давай. Квадрат Хикс, запомни. Аре, с Хикса бягаш, да знаеш. Защото, да. Аре, остави го. Остави го. Започваш. И пускаме боса. Чакай, бе. Да. Дай. Дай, че нещо ме дразни. Вас? Не. Заповядай. И пускаме я. Вечаваме. Браво. Браво. Това беше първо ниво. Така. И сега сама ще се върна, когато стигнем до старт. Върнахме се. Аре. Това е много трудно с лава някакво. О, не. Ай, стига скача. Мам. Те нивата са лесни, хора. За някой. Това ли беше, бе? Тук свършваме първо ниво. Изчакайте до трет. Хора, продължаваме.